Kaj ste bе, dečki? Сега снимаме Prima Legends и... Има много силове и малко повече от мене и... Како го викаме нијаце? Шемо! Кристина? Да го бива. Сестричката Маја. Колка Маја? Я број кога? Јадре си. Како си не јадеш? Не ме вери. Боли, ти ја кажа, ја мислам... Од што те боли? Ја мислам да цел дан само се боли. Не, ти те Готово, поминали? Да, оди си едни ручкици, оди ручкици. Оди ручкици. Избака ти изгадни раци от секаде. Она ронда тут държи си на така. Много. Так. Не, колко пъти. Всеки видео шок. Гледай, Мачка, гледай. Така е. Бегай на сръбко посолите на мъдра. Гледай децата как е, не? Jedno mora, ako nikad se ne mislim. Ама как ти стvarno съм наядена? Nema, 7 sati. От кой да взема? Кой е малица? Ima pizza burek i sve sada smo mi. Ja rekao sve sada. Šta dać? Мама, мислиш дека знам колко прави? Няма, там са по-ефтини. Дали се стара беше такива? Една сестра и 30 Не верувам да са там толкова. Да, зато кажувам, там са 20. Там ти кажеш 20 минути, да много. За коленото висо тека се дава ми за колено сега. Се микава два пъти, покажеш кой се отговарят и трябва да измериш от тук до тук и звъни. Колко сантиметри, според това, там броят се минава. И да ми кажа, айде, колко пари е? Мама, пари не е десни, кажи, сега става на такива, не се може да ходим. Айде, за тук не е аптека. Now what's going on, guys, to about Prima Legends.
играме. Evo ga jedan svinja, tuga svinjarnik. Mnogo je jaki, ubijao nas. Však je ubijao. Ne, ovaj napad. Evo ga. Lele. Ubij ga, gotovo. Bravički. Bravo, dečki. Ne. I čao. Не е успило, я нехня пизда ви стори пък той си. Тук няма да се поставя. Zašto vas su istavili? Zašto lošo dete, lošo materijal. O, a to je istrpego malo. Lele mora da se smeni da sunde. Ja ga čeram